Добър вечер на всички. Аз съм Марио, а това е Катя. Първоначално искам да аплодирам нашата специална двойка младоженци, специална Христове. Аплодисменти за техните родители. Без тях те нямаше да са тук. Християн го познавам от над 20 години. Винаги съм се възхищавал на целеустремеността му в постигането на целите си, запазване на спокойствие в трудните моменти и отговорността му в други такива. С Деси имахме възможността да се запознаем много след това. За краткото време, което имахме да я опознаем, ние разбрахме, че тя е един доста добър и сериозен човек. Не знам колко от вас знаят тяхната история, но аз ще разкажа малка част от нея. Истината е, че Деси си е пожелава момче като Ицо, даже точно Ицо. Но Християн е направил точно първата крачка след коментиране на една стори в Инстаграм. След това стори следват доста други стъпки, като преспите в Лозана и песента на чакалите. Искам да им пожелая все така да се обичат, да запомнят някои неща. Голяма част от споровете, които се водят между хората, нямат никакво значение кой е победител. Защото тези малки победи в един момент може да се окажат една голяма загуба. Затова обичайте се, прощавайте си и нека моето семейство следва словото. По пътя нагоре аз не ходя, а бегам. Ти си всичко това, което ме държи. Скъпи гости, дойде ред и нашата булка да се прощава със своите родители. Ела ти, момина мале, ела ти, дето си ме мене 9 месеца носила до сърце и 3 години на ръце. Ела ти, мале, и не забрави градинка ранен босилек. Не го, мале, остави, ами го често поливай. Сутрин и вечер с росица, по обед с дребни сълзици. Прощавай и ти, татко, прощавай. До сега теб съм слушала. От сега нататък своят съпруг ще слушам. Я стани, стани, момкова мале, да видиш какво ти добро иде. Добро иде, още по-добро води. Сокол иде, гълъбица ти води. Месец иде, звезда, деница ти води. Син ти иде, снеха ти довежда. И както всички обичаме да я наричаме свекърмата,
Ще поканим да заповяда тук пред младото семейство, защото нейна е задачата и честта да захрани вече младото семейство Христови с погачата, която с много сълзи и радост е замесила. Първата хапка, с която ще ги захрани, ще бъде подсолената. За да бъдат така неразделни, както са неразделни хлябът и солта. Мама излъга своето момченце, нека тя да е първата и последна жена от този ден на тата, която ще го лъже в неговият живот.